Здравейте, пичуи, аз съм Рейч и днес ще ви разкажа още една история, която е доста смешна, нали, според мен. Не знам за вас дали ще ви е смешна, но да, случвало се преди 6-7 часа, докато бяхме в Даскал. Да, може би сте се подсетили от заглавието, че опитвахме се да избягаме от Даскало. Тогава, докато бягаме, ние отиваме за училището и, нали, един приятел така дойде да ни извика, нали, леко казано приятел, може да го наречем, не извика на неговата къща там да седим с още едни приятели, които бяха с мен. И, нали, тръгнахме, но имаше също така, единия не беше от моя клас, а другия да. И той се досети, че нали, благодарение на него се досети, че имахме час, където там в този час стаята се вижда, нали, където минаваме ние, и ще ни видят, нали, учениците и класната, защото имахме час при класната. Смятайте какво ще се случи после. Да, нали, той се досети, и аз толкова съм, просто не мога да схвана 5 часа, що бяга, и аз забелязах прозорца и тогава си викам, да, добре. Разбрах всичко и отивам към него, нали, към приятел, който се досети, защото той беше по-навътре, да ни, от, нали, от прозорците да ни, да им го видят. И аз му викам, нали, долу имаше едно като такова канавка, едно като канавка имаше отдолу на училището. По-скоро взето училище, нали, там. Да, и минаваме оттам, нали, и там като канавката там, дето минаваме, и има прозорци там от ляво. Вие не знам колко пъти казах там, но нещо както и да е. Та, минаваме там, оттам, и имаме част по домашен бит, и аз забравих, че половината от другите са ученици са горе, а от другата половина, а другата половина от са учениците са долу в мазето. Та, да, това мазе се намира там, където са прозорците на онова нареченото канавка. Да, и минаваме оттам, и с приятела, и нали, викаме, ще минем от другата страна, минаваме оттам, и аз по едно време спирам и чувам някакви виканици, като от сорта, такива работи. Аз, че не мога разбира какво става, нали, те, приятел ми там се скри на колоната, от прозорца, отдолу на канавката там, и аз 5 часа не мога разбира какво става тук, откъде идва тези виканици, и по едно време се заглеждам отдолу на прозорците. И какво да видя, учениците ме видяха и ми викат, що бягаш от час? Нали, виках там, що бягаш от час? И аз гледам към тях и се хващам за главата, защото толкова тъпо ме хванаха. И аз се точно пред прозорца, където се вижда най-добре. И по едно време, един от съучениците отваря прозорца и вика, що бягаш от часа? И аз, смешно ми е, смея се, какво да правя. И по едно време, докато викат, нали,
И отгоре, нали, защото те са стаите, прозорците, нали, са близо от горната страна до долната. И отваря се горния прозорец и какво да видя, вече? Съучениците ми гледат от горния прозорец и от долния прозорец. И аз си викам, ай, бахме си малата. По-скоро, айде, факани се там. Извинявам се, че псувам. Толкова смешно беше. И след това минахме зад училището, нали, вървейки, защото те вече не видяха някакво се крием. И, нали, отивахме зад училището, пак да отидеме пред училището на двора. И от двора излизаме навънка, да отидем на другата страна да видим дали ще ни видят, но пак се вижда оттам. Но този път броихме до 3, нали, приготвим се да отиваме към къщата на приятела ни. И той, нали, ни каза, че ще ни чака отзад на къщата. И ние почнахме да бягаме. И не ни видяха докато бягаме, но няма смисъл, те не видяха вече. И така, то провал, но пак измъкнахме се по някакъв начин, но все пак разбраха, че бягаме. И тогава няма смисъл да ни гонят. Това беше от историята. Надявам се да ви е била забавна и смешна. Мен лично доста се смях, докато, нали, вървя с приятела и си го разказваме. Много яко беше. Да, и това беше всичко. Аз бях Рич. И чао, до следващи истории. Да, но, те има.